Чо. Ей, маймун. Виж как се обвърза целият се обвърза. Бау, бау, бау. Чакай малко, ти сега се обвърза с целия. Чакай, спри. Ето. Белич, ела така. Какво правиш, дивак? Голям кеф. Дивак. Диваче, ела тука. Не щеш ли? Ела тука е. Много си готино, мама. Много си готин. Да? Бау. Диване. Диване. Хайде бързо. Бързо.